Аз ще наруша малко протокол, ще помоля да ме извините. Няма как да не покана тук при нас на сцената господин Али Качан от Стара Загора, село Крън, и господин Салих Фере, които са борци за демокрацията, хора, които са участвали активно в създаването на доктрината за правата и свободите. За нас ще бъде удоволствие. Заповядайте! Дължиме много на вас, така че, уважаема госпожо народен представител от Турския меджлис, уважаеми кметове на общини, уважаеми господин заместник председател на Народното събрание, уважаеми съпредседатели на Алианса за права и свободи, уважаеми народни представители от парламентарната група на АПС, уважаеми дами и господа членове на Централното оперативно бюро на АПС, уважаеми господа координатори на АПС в област Благоевград, уважаеми господин домакине, кмета на Брезница, уважаеми общински съветници, уважаеми жители и гости на село Брезница, приветствам всички с добре дошли в столицата на демокрацията в Република България! Не случайно днес сме тук всички заедно в столицата на демокрацията да празнуваме заедно празника на демокрацията. Затова позволете ми най-напред от свое име, от името на парламентарната група на Алианса за права и свободи и от името на Централното оперативно бюро на нашата партия на АПС да ви поздравя с Куртулуш Байрам, с празника на победата, с празника на демокрацията. Честит Куртулуш Байрам! Днес е ден, освен за повод за празник, за гордост, е ден за признателност и благодарност. Няма как, като виждам пред мене тези красиви жени, които са на столовете, да не изразя благодарност към вашето поколение, към нашите деди, към нашите баби, към борците за демокрацията, хората, които докарахте демокрацията в България. Днес ние свеждаме глава пред вас и ви казваме благодаря. Благодаря, че направихте така, че Ахмед да има възможност от трибуната на българския парламент да защитава правата и свободите, но това нещо да го прави с майчиното си име. Благодаря на онова поколение. Тук е момента да изразим благодарност и към нашия почетен председател, към нашия лидер, към общностния лидер, господин Ахмед Доган, който заедно с нашите деди, с нашите бащи докараха демокрацията в България. Поклон пред вашето дело, благодаря ви от сърце, от името на всички млади апесари в България. Тази висша трибуна няма как да пропусна тази възможност и да се обърна с огромна благодарност за подкрепата, която ни дадохте на изминалите избори и за подкрепата, която дадахте на всички нас в тези трудни времена, в които живеем. Обръщам се към всички жители на Брезница, Корница, Лъжница, Деврен, Дъбница, Рибново, Вълкосел, Абланица, Блатска, Краище, Якоруда, Аврамово и на всички онези хора, на онези села, които бяхте до нас. И искам гордо да заявя от този площад, ние не ви предадохме, ние не предадахме вашата битка и никога няма да го направим, защото ние знаем кои сме и на къде отиваме. Не заради самата дата. Това е исторически факт, 29 декември 1989. Но днес, 29 декември 2025, добавяме още добавена стойност към датата, защото днес от площада на демокрацията, от площада в Брезница започва обратното броене на мутрите и мафиотите в политиката. Днес е началото на техния край и това ще го направим всички заедно. В името на следващото поколение и в името на жертвата на онези хора, които се отидаха от този свят заради демокрацията, заради правата и заради свободата.
искам да използвам момента с настъпването на новата година, 2026 година. Тук, от този емблематичен площад, най-напред искам да си пожелаеме да няма повече войни. Новата година да спре всичките войни по света, да избави от мъката, от мъчението и от геноцида нашите братя и сестри в Газа. А за нас, за всички български граждани, за хората, които живеем в България, искам да си пожелая най-искрено да имаме една единна общност. Единна общност, защото когато общността е единна, ще има Алианс за права и свободи, ще има АПС, ще има демокрация в България, защото България има нужда от Алианса за права и свободи. Бъдете живи и здрави, обичам ви! Благодаря, господин